И здравейте хора, в днешното видео ще правим ревене. Необходими продукти ще ни трябват 6 яйца, брашно, половин кипка сол, 2 и бакловер. Аз нямам ваниля, няма и да добавям. И така, нека да разбием яйцата и да ги счупим първо. Като ги разбием хубаво, после добавяме захарта. Една чайна чаша захар трябва да добавим. И така. Ще спра на пауза да ги разбия и после ще пусна пак видеото. Реших малко да пусна процеса как разбивам. Вече е разбито, сега добавяме една чайна чаша захар. Така, добавяме една чайна чаша захар, така. И разбръкваме. Но ще спра на пауза да преместя купичката в друга купичка, защото тук ми се струва, че е твърде малко и така. Така, преместиха. Сега трябва хубаво да разбъркаме, докато захарта се разтвори и се стопи. Ще спра на пауза. Така, вече е разбито, сега трябва да сложим 2 чайни чаши брашно. Let's go! Сложихме 2 чайни чаши брашно, сега трябва да го разбъркаме хубаво. Ще спра на пауза, защото се нарека да рече телефона, се нарека бъркам. Ще спра на пауза, като го разбъркам. Ще го пусна. Трябва да ви се получи, е такава смес. Забравих да сложи бакловера. Сега ще сложи него и щипка сол и съм готов да се пече. На предварително загрята фурна на 180 градуса за 20-30 минутки. Спирам на пауза. Така сложих щипката сол и сложих и бакловер и го разбърках. Сега ще разбъркам и солта, където ще сложих щипка сол и ще спра на видеото на пауза. И когато го изсипвам, ще пусна видеото. Така, изсипваме тук сместа и ще намажем първо ще намажем първо, ще сложим малко брашно и ще намажем малко солю, да не залепне. И така. Спирам видеото на пауза. Така хора, вече сложих сместа и време да я сложим в фурната на предварително загрята фурна. Извинете, че не мога да се изкажа. Така, докато ревенето ни се пече, време да направим сиропа. Необходимите продукти ще са 1 литър вода, 2 чайни чаши захар, една сала мед, по желание, и ваниля. И така, ще спра на пауза да приготвя продуктите и да ги сложа вече готови във всичко. Тенджерата имам предвид, така, спира на пауза. Хора, разбъркваме, докато се разтвори в тенджерата захарта и меда. Ще спра на пауза, като вече се е разтопило всичко. Вече се е разтопило, отделям го от котлона и изчаквам да ми стане ревенето. Така, ревенето ни е готово и сега е време да го залеем с сироп. Така, залехме го с сиропа и ще направя няколко снимки после като по истине. И така, ако ви е харесало видеото, абонирайте се за моя канал, да виждате още готварски работи от мен. И така, чао хора!